Добър вечер, колеги! Здравейте, колежки и колеги, приятели, приятелки! Това видео искам да ви покажа как можете да си направите калифорнийска кръпка. Какво представлява калифорнийска кръпка и защо да я предпочитем пред стандартната кръпка, където слагаме... Първо да ви покажа къде се прави това нещо в случая. Ето тук имаме стена от гипсокартон. В предишно видео ви показах тук в новият ни магазин как... Тук имаше изградена стена от титонг и сега тук има една дупка, която аз я разширих с макетен нож до малко по-голяма дупка с правилна форма сравнително. И как мога да я затворя сега тази кръпка? Знаете, стандартният начин е с парче профил отзад, навива се с ръпитки този профил, слага се парчето гипсокартон и се зашпаклова с ленти и така нататък. Сега обаче... Понеже съм гледал много американски клипчета, искам да ви покажа как хората в Америка го правят това нещо. Много лесно изглежда поне на видеото. Признавам, за първ път сега ще го правя. Така че слагам камерата ето така, за да може да ви покажа как се прави всъщност. Взимаме си едно парче гипсокартон, което трябва да ни бъде по-голямо от дупката. Всичко се прави на око. Този метод е много добър, когато нямаме под ръка винковерт, нямаме под ръка ножица, профил и такива неща. Тоест, хората, които са си само шпаковчици в Америка, когато трябва те да се справят с това нещо, го правят ето по този начин. С макетния нож правим линии горе-долу, една идея по-малки от отворени, след това настрани. Правим линии от задната страна на гипсокартона. Това е много важно да конкретизираме. Ще се прави от задната страна на гипсокартона. Ето така си го нарязваме. Това парче в средата ни е парчето, което ще влезе в дупката. И това, което трябва да направим сега, ето така да го щупиме и да го обелиме внимателно, така че да остане хартията. Ето така, от предната страна на този много използван гипсокартон на демонстрационната ни стена, преди която беше в стария магазин. Ето така, чупиме и внимателно отлепяме ето така картоните, така че я да видим, почти успях и тука, и сега да видим и тука. Хоп, ето. И виждате какво се получава. Получава се едно е такова парче и това се казва калифорнийска кръпка. Сега, това, което трябва да направим е тези остатъци, които са тук от гипсокартона, трябва да ги стържиме, така че те да не ни надигат. Ето така. Изтържваме ги внимателно. Хоп. Троп. И проверяваме сега това парче дали ни влиза в отвора. Така леко проверяваме само, не го вкарваме, защото ако го вкараме много навътре, после не може да го извадим. И виждам, че парчето от едната страна не иска да ми влезе. Разширявам си леко отвора с макетния нож, така че не може да ми влезе лесно. Обезпрашавам хубаво. Проверяваме пак влиза ли. И сега вече ми влиза парчето много добре. Обезпрашавам хубаво. И следващата фаза, която трябва да направим е да намажеме с лепилно шпаковъчна смес. В случая използвам това семинче, което е подходящо за фуги, за лепене и за цялостна шпакловка. Разбъркал съм се предварително на ръка. При това с бучки е да нанасям го вътре в отвора. Ето така, така че да има хубаво нанесен материал вътре по стените, мога със ъгълчето на шпаклата да притисна, да съм сигурен, че по покрайнините на гипсокартона е залепнало добре. И нанасям си материал, ето така. Нанасям си отстрани материал по периферията, където ще ми прилепне фактически гипсокартона и неговата хартия. И сега
сега, това което правя, нанасям и тук материал. От страните, от всичките четири страни на това парченце гипсокартон. Така че да се получи едно много хубаво залепване. И сега това нещо го притискам в отвора. Като се старая да не хутвам много навътре. Ето така. Защото ако хутне много навътре, после няма да мога да го изкарам. Доста плътно съм го отрязал. Иска да влезе толкова добре. След като сме го вкарали вътре, това което трябва да направим е да изкараме материала, който е отдолу. По-крещ бърфията. Ето така, изкараме този излишния материал. И виждате всъщност какво се получава. Сега ще приближа, за да ви покажа. Отдолу имаме хем, запълнена дупка, плътна дупка. Хем имаме и директно зашпаковани ленти. И то никакви да е. Хартиени ленти по периферията. Ето тия тук вълнички, които виждате. Това тук е в повече материал. Виждате като го натисна как ми се вдува. Аз мога и да го изкарам. Или мога да натисна парчето малко повече. И като го натисна малко повече, вижте какво става. То ми хлътва в дупката. И след това сега като ми хлътна, ще трябва да го зашпаковам после отвънка. Но за целта пък ще мога да изкарам този излишния материал, който ми е на вълните. Ето тук. И виждате как той ми излезна. И сега тези вълни ги няма, но пък се получи другата дупка, която ще трябва да я зашпакловаме. Ето така. Защо този метод е предпочитан в Америка? Както ви казах, това го правят шпакловчиците, които са тясно специализирани по шпакловки. Т.е. това са хора, които отиват без винтоверти и без ножици. Те отиват само да шпакловат. И когато има една такава дупка, ето там горе виждате друга дупка, ето тук, тази дупка по същия начин може да се оформи с такава кръпка. Те директно, слагайки парчето, гипсокартон, кръпката, те директно и го зашпакловат с лентите. И само това нещо се оставя да изсъхне. И след като изсъхне, то е готово за последващи покрития. Така че вижте в кои моменти ще ви е удобно да направите тази кръпка пред стандартната с профил и допълнително да слагате лентите. Това са няколко операции в повече. Така, вие тези операции ги избягвате, а залепвате самото парче гипсокартон много здраво по периферията с лепилно-шпакловъчна смес. Надявам се това видео да ви е било полезно. Не забравяйте да споделите този метод от Америка с някой ваш приятел или колега, на който също може да му е полезно на обект, в който няма винтоверт, няма ножица, няма профили и трябва да се справи с подръчни материали. Само с макетен нож и шпакла, и шпакловка, и парче гипсокартон стават нещата. Ето, изрязвате си го парченцето. Това ми е първото парче, което пробвах да изрежа. За видеото изрезах на живо директно друго, за да ви покажа как става и да ви науча да можете и вие това нещо да си го правите, когато ви е необходимо. Това изсъхне ли, става супер здраво и няма да имате никакви проблеми. Продължавам да шпакувам новият ни магазин на булевард България 53, където до може би седмица ще се преместим и ще ви показваме много, много, много интересни неща и ще ви помагаме да си вършите работата по-бързо, по-лесно, по-чисто. Затова, приятели, работете умно, а не трудно. Използвайте калифорнийската кръпка, където ви е необходимо. И ни следвайте в YouTube, Instagram, Facebook и TikTok, където продължаваме да ви показваме полезна информация, тънкости, да ви споделяме, да отговаряме на всички ваши въпроси и да ви показваме ревюта на много нови инструменти. Желая ви хубава вечер. Аз продължавам да си шпакловам. До нови срещи. Чао!